Аз не виждам и когато не ми трябва да виждам всички, когато ми трябва да мога да видя. Така което ме научава. Очила ме научава. Отива да прави фирма, тя жена там. Тук ще прави фирма. Браво! Що се бил? Нещо какво вода ли? Какво Не пим вода. И въобще решихте ли нещо, говорихте ли как ще стане за по-нататък? Какво сундирахте ли? Мила, да, И всеки си Нека всеки да гласа на всички. Кажете нещо, всеки да каже нещо. Кажи нещо. Чакай да влезе в фаза. След малко. Така, тя не го чакайте, кажете нещо. Ами нищо, и аз снимам тебе, какво ще кажа? Важното е да живи и здрави, другото. Всичко области са нормални, всичко е редовно. За сега, до след 5 години. Ама ти сега Как снима живи и здрави да се видим след 5 години? Я да видим какво става. Ти снима ли сега нещо тук? Какво прави? Нещо ми се стори, че не Ай, миграни. Миграни. По-голям състав следващите 5 години. Да, мисля, че и така. Да, върви, секунди, ето ги, да. Върви. Аз тук не съм правил какво са правили такива. Чакай, ние колко бяхме? Но той заема повече място в клиповите. Имаш много. Там, 25 Там снимките и предните списък. Около 3, да? 32 да сме били. Кога ще паднаха? Трябва да видя това скоро. Точно тъй, докато не сме се опопили, чакай да... Да, с физиономията самите. Сега кога ще съдим? Ще съдим. Абе, нали той хубаво се мъчи, но и 6 без 5 трябва да взема един душ, да тръгвам насам и по трило да бягам да рейсвам и малко да ме закъснем. И той е няма да. Ами че защо се? Значи никой тук няма твоя GSM. Никой. И не ме лъжи една работа. Там е много програма развитие. Ето там да дава ти определено мнение, тя му обясням, за хора тази много работа, тя ми става тейко. Отивам там, питам с нея, тя се съгласи с нея. Да разви интернет да го взема, тя толкова за да го обменя, отивам да го търсим там, да вади тези работи. Защо ти ще го търсиш? Защото тя ми каза, бе, работодател, тя само върти, знам какво ще стане. На село, като минаваш, ако минаваш рейс, дето аз за мина срез. Дето отбор там има заведение. Много не ви дава селам. Много модерна консултанция. Много модерна сега. Чудесно. Абе, той На Любо. забравя да питам сега, как се прави толкова